трябват, но всеки път като не го пусна, всеки път трябва. Мисля, че ще го пусна. Само ако трябва, трябва да подсети се да го кача. Ясно. Добре. Рели, къде пиша? Рели чак. Ключа, кой ще го слага? Бадо или не Бадо, Мицов или Хепи с Брец? Да. Който първи успе да го пусне? Ще да кажеш двамата да му го сложим, те ли? като пълнем големия, имайте предвид да вниманите да не ви пушне, той прави нокбек, имайте предвид да не ви пушне в другата група. Мича край на света, не е хубаво. Тоест стойте по-скоро по-отдясно. Джимо втори на синьо. Аз съм не. Отрано почва с най-нимата. Чакай, че аз се изненадах. Ето човек най-кирливото на ним да е без критика. Ето и да ти даде 5 бъфа. Чести на ти този дете трябва. Ще пусна и скролове. Това ме се сипа. Леди? Да, чок. Бързо, че мина куекинга, давайте. Има 7 секунди преди следващия, давайте. Чакайте, чакайте. Ари. Комбат ли сме? Да, не. What the fuck шанс? Не виждам малкото гейче. Аз съм първи на синьо, Джимо е след мене. Ако виждали гейчето, от другата страна, Майя. Да, от другата. Кефи, нека съм синьо. Джимо, нека съм. Ето го. Там не е окей да ходиш от малко мело сна и не го очаквам окей. Търгвам да търсим овен, но го намери, така че е уърт. Дайте ти чипшот на точно в моя сайт. Три, две, едно, гол. Джимо некс на боса. Кик. Циклонинг страйк. Аз съм некс на боса, кик. Джимо некс. Циклонинг страйк. Кул даун. Оверлап, гаден. Свич. един върху друг са. Джимо кик боса. Хеви кик боса, ако се може след това. Аз кикна. Той е Джим. А не, Кефи. Свич, 3, 2, 1, свич. Изгубих боса. 4, 3, 2, 1. Джимо некс на другия. Циклоник страйк. Циклон към Джимо. Мале Джимо. Тук ти запали до парата. За малко. Ще те бахна. Джимо некс на другия бос. Кик, какво има? Майков ти е бърлап. Спел уърнах, Джимо. Кикнах се в много гаден момент.
Каква е? Точно имаше два оверлапа по време на това е бас и RNG-то. Вадо, бейте ни другото само на страни, да е. Той на мен или на Джимо? Дали ме просто беше много близо за това. Ще го убиете ли приятели различно? Клик. Да, ще го убием. Не бийте, не бийте. Не, не, още не. Кефи не знае какво значи това. Ма ние той е бъгъл. Показва, че му бъв, обаче ти прави демич. Само един път прави. Кефи, кефи. Само веднъж прави. Не, някой път даже веднъж е. Сега и аз биех, не на мен и ми направи. Но не го надо. What? Само на първия. Да, само на първия, да. Ти ми направи. Е, можеш ли? А, той ме арестува Джимбо. Кон. А само на едно не ми даде кръг, че... Джимми, you can't do this right now. Бъди готов да го баркнеш, Джимбо, ако се може. А, добре. Аз не съм долу. Не, не. Нещо, не съм при вас. Ако стоиш. Не, не, спокойно. Джимбо трябваше да си готов да го хилнеш, ако касташ. Ами то аз не мога да го хилна така, аз нямам инстант. Как говориш на Джимо да го хилна, бе? Владо трябваше готов да баркне Джимо, защото Джимо рескаше и да му пусне парк, ако има кръгче под него, за да може да го убие и да си довърши каста. Но все тая, няма никакво значение вече. О, май бута, не мога да си довърша каста. Касна ли го под мене? Джимо на следващата група е на синьо. Мицо ще е на... Никвата е змията. Супер здрава е тая. Супер здрава сингъл таргет в началото. Чакайте мине това. За да няма... Гол. За да няма такова. Репортите ми парашотовете, моля да помогне. И в това не може. След малко идва Теймъра. Хефи, дай само не го пълнеш, не го боди пълнеш, че имаш шанс да нинче пълнеш. Убийте бързо марксмена, за да може да се спавне рипинга. Ах, сори, това беше моя грешка. Резка. И пи рипинг, така че. Освободете ми само едната страна, за да мога да отколвам. Мицо, ела на луна, ела, Джимо, ела на луна, за да може да кайтва, защото ако кайтва представи, ще убие склива. Аз ще пусна тотем, или... Не, той е то хикс прави фронтал на луна. А, тотем искате ли? Да. Ти говорих, е тоя фронт, отгодавец. Държа го от тази страна, аз гледайте. Ама не се дърпам някаква дърди квейкинга и... Да, просто аз ще гледам да го държа максимално статично от тази страна. Аз те виждам ти къде гледаш, ама... Това е ориентирам гълата марка. Да, бегаш от клива, от квейкинга и от петното. Да. И само виж колко е тясно коридорчето. Да. Аз сега зеленото. Ето, зелената са вече опасни. Ето вече няма клиф, изи. Да. Ще радваме и бъфнах с портикиото. Как успяхме да се разпърсаме, тук беше много добро. Няма успеем го... Ако можем го скипнем, ще е супер. Пройде го скипнем. Ще можем. Дай, взимам. Ще има следващата група. Синьо марка е това. Джимо на синя марка. Няма, релиз кейтвей, може да дойдеш. Да. Еби, бъди готов да стънеш хил, дрейн каста. Добре, на кой обаче? На който тръгне да тича. Добре. Ето откъде? А не. Това. Аз имам и стъни, така си и фир. Може. Фир им работи, може би, да. Ето този, виж. Скъл. Ето.
другия мога фана, те май не се хил, що? Не, мисля, че не съм. Не, инкубатор гърми. А райдера не се. Райдер е тоя, дето е големия. Тук правихме това. Така. Плувам... Някакъв... Аз съм яз вече. Има синя марка. Бъдете само кливове и глупости. Само да не пълнеме другия възможност. Дърпам ги, дърпам ги. Виждайте, вижте къде съм, вижте къде гледам, вижте къде гледам, махайте се от пътя ме. Хей, фей, лаудзе. Маха гори за да го дърпна иска. Ага. Барк. Направете ми път, направете ми път да мина. Така, нагоре. Вижте го с кълкъра отива, вижте с кълкъра отива. Стън някой? Най, Stormbolt. Диспавам хепи ми, диспавам себе си. Диспавам се. Мини кулдаун съм. Няма да диспавам тебе. Завъртях съм обратно, завъртях съм обратно, гледайте къде ще бягам. Върх се обратно позиция. Това е 40% рипинг, ще го вземе централната група. Няма елемента, май. Ще... Мицов ще торентнеш централната група. Елате не само за да не пълнете крокодилиско другия. Диспавнах Мицов, Мицов се диспавни себе си. Няма нужда сега. И диспавай само мене за такова. Аз ще диспавам другите. Добре. Добре. Ще диспавам за рипинг дебъл, да, да. Не мога да ти дам полезна. Диспавнах Мицов. Скъл е за такова. Стърбане. Тиморки ме ще. Синьо за стърбане. Синьо, синьо. Не, не, пушбек. Ах, малко му. Брал кеф прав. Много добър пушбек, не ще за малко аз да успея го стърна. Хода назад лекичко. Тук е страшно за мене. Кофти е за... Добре, ле, ама това не няма смисъл. Не, не давай, не давай, не давай. Изпълнах се върна, малко трябва да трейджнаха, ма някак. Не мога да се върна, че ще обърна мова. Добре, добре. Аз много трябва ще се дърпне, има много кофти такова. Пи... Да, това ми е рибата. Те са два мова, май само, да. Не, а, три са. Изуми всичко. Джимо... Не знам как са, просто ги сложих марки и ще се оправите. Хефи е скъл. Гледайте само синя марка да не гледа към вас. Майте. Трябваш да го убим, това е. Вълно пи. Трябва да свърши бърстинга. Да, по време на интермишън ще вземеш там ония моб и ще го... Аз ли? Да, ти. Три, две, едно, го. Стоите пред боса всички. Лъст, what the hell? Пред боса всички. Лъст, какво ще го правим? Да, след това, следващо. Много не задължи. Наляво, наляво всички, наляво. Аз тръгвам първи. Мицов е next. Пак пред вас. Окей, разпръснете се. И да насреме не е толкова страшно. Браво, добър демидж. Отивам да го взема, или? Чакай малко само да го... Чакай, чакай, чакай. Спънах Мицов. Сакър го също. Не ми показва коя нямам агро и не знам коя да трябва. Няма го... И хефи има агро, да изпълна го него. Не се убивайте, какво става? Защо? Не ще го натиш кърване, спам хил. Мога да го взема. Сега го взимам, това съм майк. Взех го. Джимо, ти си на синя марка. После ли ви удари? Не разбрах какво стана, защото... Да, не сега, не за сега. Благодаря, колко ме ти ли сега. Малко навербва.
А, блайна ме, блайна се, блайна се, бъбълна, бъбълна, бъбълна. Махнах си бъбълна. Така. Рекобър, чил всички. Да. Блайн. Аз ще стъмна. Май как се обработнаха. А, змите, змите. Бахнете. 5 минути кулдаун съм аз. Гейте на вилдър боса, че... Стъмна там заедно. Браво. Аз ще бутна първи. Не, след това ще... Джим... Не, късно е. Те са с... Кладове. Fucking hell, бе, не. Бос е ап, мит. Бос е ап. Виждам. Синя марка трябва да се пържи. Пържи ме. А, добре. Мите няма нищо. Блайн. Рип. Хел стълна. Аз ще сега. Ага. Трябва да стълнеш хеви. Нямам стън. Но ние не мога губим това база за това. Ще го ресетна? Ми не знам. Можеш да. Имам комбат рез, мога да дигна някой да го направим. Аз мога сега. Не мисля, че мога стане. Иде. Ако си имал комбат рез, трябва директно да реснеш. Не да. Много са уизира. Големия мов вкарва много преше, ли ми привид? Ми, аз мисля, че за ви... То дори неща стане, но беше време. Но... Час нямам рез. Това че потепа. Може да рисим всички. Може да рисим всички и да отидем на 19, брута 19. И чакам кога фермам тогава ходим 18. Че тук е рипнат 100%. Добре. Това беше много назад. Мисля, ако бяхме лайпнали в началото на босса, може би имахме шанс. А, но мен нещо не ми харесва с това големия, това първия по екси. Мен ми харесва, защото се получава по-добре, стига да можем да скипнем после другия ден. Е, ще изчакаме малко. Ни този път избързахме шрауда, просто трябва да изчакаме 3-4 секунди и готово. Трябва да го видим къде е Олио. Ресетна. Репир. Фак. Ще излезе да се реперам. Аз мога да ви пусна робот. Не, не, това сме на входа. Моите ли на хеф сме пусна? А, не. На първите змии много бързо им скочиха, просто не успях да ги ударя аз. Мисля буквално... А там беше мейн проблема, между другото. И след това босът да ви удари почти цялото парти. Също беше много. Защото аз тичам и всички ми бяха out of range, всички дропнахте до 20% и направо получих инфаркт. Защото беше... Босът ударил всички ли какво? Ми удари 2 или 3 човека. Кога? На първите змии. Не намаля хит, а от бърла. А, да. Бърла. Спри да деш и да почваме. Да. Ключа, който от другия, който не го е пуснал. Мой. Мой. 5, 4, 3, 2. One. Сега взем ли го този нимбус? Не го ли вземам най-вероятно? Ми... Мисля, че е хубаво го вземе. Не трябва да не е толкова страшно. Просто нещо се обработнаха много неща. Джимонекс на синя марка. What the fuck?
Доста валю е да го убием това тук. Мисля, виж, че цял му побит, иначе после трябва... О, перфектно, пейт на мина. Шаут направо. Чакай само, Джимо, чакай. Трябва първо тоя моб се сапни, тогава минаваме. Той приния път как мина, как ни го фана... Да, аз не знам, това беше легендарно. Направо бих на магия. Джимо първи каст на синьо. Аз съм втори. Heavy next. Падо, мърда малко по-напред аз. За да може да хвана аз първи да скочи на мен ония. Чипшот гайо. Heavy kick. А не, ти нямаш, аз ще го взема. Аз му. Добре, доста по-добре сме за време, но няма моб. А, ето тук, тук. Чипа Кайго няма. What the fuck, мина през консекрейшена ми, ми пишеше демиджа, който му прави консекрейшена. Но не излизаш от стелта. Дайте ми секунда. Quick. След Quakinga трябва да се добия на монстра. Давай, можеш да получиш. 3, 2, 1, go и лъст. 5, 4, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, свичваме. Джима пази кик. Добре. Свичваме. 3, 2, 1, свич. 5, 4, 3, 2, 1, 2, 1. Джимо next cast. Кикнах се, внимайте. 5, 4, 3, 2, 1, 2, 1. Нова. Свич. Свич, свич. 3, 2, 1. 2. Скоринг страйк. 1. Значи направи го ми. Колко беше горд със себе си, че го убил по време на шилда. Водо, рескаш Джимо и... и... това... Митсо с мен. Добре, айде се разбереме така. Вие винаги ще сте от страната, която е от лявата стена. Седно гушката лявата стена. Аз ще врата мобовете покрай дясната стена. Напред-назад няма значение. Добре. Да може, защото миналия път тук се кливихме много яко. Колко не яко умрях с този път? Джимо на синьо. Ах, не можах да взема темера.
След това ще мога за. Убийте змията, нали? Да, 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 бим. Сме ли другата страна? Синьо ли по-врели? Синьо, да. Първо бивате синьо. Или, или, или скъл, едно от двете, изберете си. О, тук ще ги мастер на тия да не се такават. Как ти го направихме? Двамата е едновременно ще умра, да? Да, много добре. По-стринг се едно сме. Елементал. Може би не трябваше. Пусна го? Да. За бъдеще тук няма пускам елемента. Хикс пак гледам към стената с него. Също стена гледам. Ах, няма ли терап. Значи засили да го терапам. И аз се засилих, аз нямах. Не е много скъл, да. Какво мога да те, бе, брат? Прити, бе. Какво съм ви направил? Чакай само да бързи с Шрауда. Да, ей, но кое е кинга да ми. Той в момента е най-долу, в момента се кача нагоре. Чакай, чакай, чакай. Аз ще мина съм долу да пия. Да. Дай, окей сме. Шрот. Така няма да мога да пия. Ай. Ще го дистракна надясно. Добре, вече не стоите близо до това, да знаете. Мисля, че този, не знам, инкубатор или тендера. Не знам кой от двамата трябва да сте. Тендера, тендера. Ти ти си на скъл. Да, майко. Тук ми е много още топ, защото не виждам тук нищо. Се репортираме върху тях, гледайте. Окей, ясно. Голем, дебелака слиза. Идвам насам. Малко пушкам напред, за да взема другия, малко третия. Кефи, не знам дали трябва да го спираш, ето ви марки и просто ги интерпретам. С 3 пинга ще вземе 4... А, те са 5 моба. 5 моба не може да вземе, нали, Влада? Можем. Можем ли? Аз имам кулда, нали? Имаме ли елементал? Нямаме елементал, нали? What? Не. Дължете се не го пълнете този момент, че не можете да забил нагър. Пълнахме го. Някой нокпек. Няма да мога да седна да пия. Ще можем да го искам и държа. А, то не се... Няма рипинг сега. Взимам другите два мова. Ма, спри да взимаш... Ще сядам ли да пия, няма ли да сядам? Сега трябва да хилвам целият пак отново. Сега вече не можеш да го взявам. Един такова... Една група... Един моб няма го пиеме сам. Ма,
сега ще вземем всичко това с рипинга, сега трябва да бием рипинга. Няма да го пием, ще го вземем пак с централната група си около дан. Окей, сега пак ще стане също. Сядам да пия. Интерпнаха, бе. Ти... Просто ме бият. Бе, малко, малко спрете демиджа. Много, много ми ги такова, те не мога да вземаш агро. Взимам централната група, скъл, три марки сложи. Пет, добре, барка го паза. Мица в колко? Колко мица? Тонет на... Пет минутен колдан съм. Не стойте пред мене. Бъбъвам. Окей, това не го знаех. Значи като правиш чена от мана пот, нещо ще бие рипинга на те изкарва от пота, което беше... Вадопи, дръпне се, не повайте бос. Мога да пия докато има бърстинг. Три, две, едно, кол. Пред боса стички, ходим наляво. Ребъфни за скрова, не знам дали хората имат. Наляво ходим, аз ставам първи. Наляво ходим. Мицов стънва. Изчакайте за мите, дайте му да бил на агро и се пазете от боса. Да хода ли да взимам нимбуса? Чакай малко, чакай само това. Тук е много страшно, докато иниш ли за агро, ще не мога да видя кой е. Добре, давай, взими го. Пазете се от боса, Мари, не вкарай текста беше. Не, няма да го взимам, съжалявам. Мола. Или някой друг трябва да отиде за мода хилам. Тя е хитра. Просто не го взема. Лайн. Митсов next. Чеш крака, пуснах клавиатурата за една секунда. Okay, изкарай ги това. Аз съм първо бутане. Into Fear от Heavy. Heavy Fear next. И Single Stone, каквото имате. Не, хабете Single Stone, че не трябва за боса. Като боса излезне, Heavy имаш ли стън още? Да. Ти си стън, ако е на тебе е Мицо. Майте, излиза боса. Наляво ходим. Кеп. На мен. Аз съм next, ако е на... А, то не може на мен, качок тези. Мито е насам, към луна? Не, наляво. Защо искаме Blind? Да бъдат на там? Защото е вече готово. Няма смисъл да се скъпваме там догола. Аз. Добре, браво. Игнор змите. Сега едно ли ги вземе тия вода? Да. Имаме киковете, значи сам на синьо е това, на скъл се редувате, аз съм на хикс. Внимайте, че това е ланшотва под земята, кръкчето. Внимайте много. Пак ми скочихте много. Кеф, ти спър. Релиз. Сори. Аз го спрях. О, мага, разпознайте се, хубав сплит. Хилдстоунах и Уинг захватах смета. Сега сте Мицов.
Добре. Имаш това на изготвянето. Аз ако изпусна ще го пържа, не е проблем. Да, да, то зато и то остава сам тебе. Защо ти можеш, ако ни тръпна да пръс. Значи те е по-сейф отколкото с боса. Мисля, само защото имаме супер роу кикове, иначе не е. Да, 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 да. Мисля, ние интерпваме трите моба, което е нереално. Шрат. Пак ме изкара от... Те, от нищо ме изкара от цел, откъде като тръгваме до обстави. Странно. Куекинг, бързо. Има за това мисля. Какво се бъздикаш с... Ти какво чакаш, Хеф? Какво стоиш до мене? Хеф, ме какво тролваш, Хеф, и викаш бързо. Не стойте върху мене, експозите са върху мене, принцип. Тази група тригърва рипинг. И ще биеме за следващата горе, група. Горе, как ма би? Не го идва. Питай ги равномерно, ако можете. За да може Вода да дропне битка също, ако трябва. Имам елементал. Върху скъл групата. Сакнах вода. Джимо, ти ще стоиш от тази страна, която си в момента и ще ги взимаш всичките от тази страна. Хефи, ти си от към стълбище, Мицов е среда, за да може да покрива. Mm-hmm. Това е тестинг поинтът ни тук. Аз не знам, нито ще не взимаш предишния път, аз ще взимам така, че на 4 има. Застанете просто позиции, 3, 2, 1, go. И лъст. Джимо си взима. Само гледайте, сте сигурни, че го взимате. Джимо си взима, стои в разговор. Хефи взима. Гледайте, това е... Много е важно. Да, следващото да го взема. Владо, взими го ти, Владо, взими го ти. А, кикнах се, много страшно. Следвам. Ама сме Сак, бурно, така че като... Спелорно, Хефи, спелорно. Ай, просто. Не дай, че можеш да рекорниш. Демиш после, демиш. Подвяваме, имаш доста такова на тебе. Някой да го справям с мен. Дръпи се, аз ще го взема. Аз не съм взимал до сега. Сакра хеф. И бия кулдаун нас, за да се покрие себе си. В боса беше малко влезнал и майтъм. Виж да за някакво куни. Мисля, може би много близко си до боса, малко стъпни назад. Аз се изместих напред заради Quakening, защото трябва да ги ударя двамата. Добре съм, 5 минута кулдаун съм. Не, спри да сълпаш.
Левам кезнакс. Да го сокне. Да, взимам го аз. В боса беше... Хора, не може да почва влиза в боса. Внимавайте много. Малко стъпнете назад. Гледам аз. Добре съм, аз го взимам и това. Хив, вари малко наляво. Путно в ляво, в ляво. Бода... Още убийте боса просто, трябва да го убиете. 700к, давайте. Пуш, пуш, пуш. Клас дич от маната ми правя 60к HP, аз трябва да държа. Това е. Мисля, че Анито предсакваше между другото. Не от хилинг гледна точка, това че не сокваше ми до прежния път. А то е то толкова, 58к дърви. Не, 60к, никога не сте били 60к. Тук степени съм по 55. Ей, толкова държеше. Ей, пак ти го пусташ, се спауне точно от тази страна. Не е държал толкова, не? Да, не знам, но... Обърна го наобратно, внимайте, топките са на друга страна вече. А, пълна го, fucking hell. Не, what the fuck. Да, бе, може да миниш. Ще може да миниш, давай, релисвай, извай. Мога ли? Аз ще ги не хилвам. Да, мога. Само Джимо, ако трябва в хилвай просто в топ. Офхил, аз ще хилвам също. Офхилвайте се. Джимо, next kick. Ляво сам, нали? Дясно ви. Там е чакай вода дойде първо. Бима елементала, видяхме. Иди, по принцип казвам. Видяха ли те? Да дойде ли? Ми, това беше със спринт. Може би трябва да го изчакам просто в по-добра позиция. Чакай, сега ще видам, ще пробвам пак. Да видиш. Минах. Не ли? Ами се върши там Freedom ще хима. Да, идвам. Мяса, защото тръгнах предварително. Да. Трябва да му сапна нещо. Мерси. Добре, аз тръгвам напред, вода е почти тука. Само да ми мейзи и тръгвам. Да, тръгвам. Хеви, ти се качваш на вода. Чакам тук една група. Мисля, че само ти вземе тази група, дето на пътя ти. Тя не ми пречи. Ето, ребята. Давай, хващай. Шефи? Аз не мога това. Айде. Как се засили? Ще го биеме, ще го биеме. Пусни ли елементал? Не, да. Не, няма за кога. Сега, няма за кога го пазвам, да. Пускай. Пускай напри пула сейф. Той е сейф и без това. Аз на тази група съм безсмъртен клиент. Мале, ако знаеш какво правят на елементала... О, не мога да го спаса. Гайде с кръкчета, има хрупкания, внимайте. Аз съм безсмъртен, аз съм 50%. Добре, да знаеш, че елементал умря. Добре, аз съм... Ако слушаш, съм малко плашен, да знаеш. Добре, но аз съм... Капнал съм се Last Defender, разбираш? Я повече. Може би това е единствената група, която си под... танки от елементал. Аз съм с 50% отгоре, разбираш, без добър митигейшн. Може да ме ребъфнеш интелект. Имаш ли Леон Хенс? Ще дебъфна. Не, използвам го за това. А ще го имаш ли за трета фаза на боса? Не знам дали ще го имам. Но имаме два алхила. Имаме два алхила, добре сме. Я ще го бандажирам, аз започвате. Само ме диспелни, за да може да такова. Quaking след секунда, стойте. Чакаме, да. Гол сега. Сега, докато няма Quaking, ще не хил надолу. Внимайте с Хефи, че той винаги прави някакви лип неща тук. И вече някак стигна. С торпедото. Гледайте кастовете, защото ти е ланшот. Гледайте си, следващия Мицов, след него е Хефи. И кликвайте инстант, за да не се атаковат. Аз покривам следващ и Джимо е на другия. Аз и един минава, Фак, скъп. Сакър. Мицов и Хефи. Аз фащам Хикс. Джимо Некст. Би трябва аз да мога да имам. Ето ти посред Хикс да умре. Бързо. А, тук остава само... Тие сва Хикс изнявам с кул. Добра. Така. Хиквам.
Добре. Хефи на... Добре, аз съм другия. Аз имам... Ете. Аз съм го далечния. Добре, аз и няма никой. Лошо. Ще... Никъв друг ли екран в контрол не ги фаща? Може би ще имам, ще имам. Хефи и Джимо. Аз клопна. Аз съм левия Джимо. Добре. На Накс. Мицов и... убиваме другия. Да. Между другото съм тотално ума. Никой да не кликва на боса, никой да не вземе да кликне на боса. Джимо хилви между времено да сме на Макс докато... То се разрешно. Руничка да пия. И лъст няма да има. 3, 2, 1, го. Е, ще има. Убиваме първо скъл. Какво го направихте другия, бе? Едем, че дух се появят. Да, бе, ма, какво го направихте, бе? Ето, видях, че доктор, отивам към него аз. Довършим то с хеви. Почвайте. Другия. Джимо, некс на скъл, ако можеш, кикни. Пуснал леко хилчи. Има топа, има топа, да може да, да възползваме от него. Митов, само ти ще събереш жабите. Имам кофе, ще пикнеш жаба, който ти за тебе. Хеф кик. Аз съм next. Омага, мислих, че е убит. Уест на Хинарвей току-що. Който е едно бързо убит, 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 убит. Цъкълба, цъкълба. Спевах Мицо. Той няма повече. Готово. Че му хилви е така постоянно, че има доста демича, пък имаш една фаза. 40 секунди до лъз. Останете по врата. Скъл убиваме първи. Джимо, като се появи плек, доктора го интерпни. Убирам жабите. Не знаеш. А, това е жаба, извини. Мисклите. Диспелвам се. Ето го, синьо, тихме. Имам 3 стака. Диспелвам. Кога спях ги събереш, виж? И 4 жаби взех, паднах, аз ги събрах всички. Виж, доктора, като се спамва, спамва no waves. Аз ще го взема трептондор. Добре. Аз ще умре. Една жаба бяга към него, стънвам тя. Аз. Сам до чена на мана. 2 секунди лъст. Чакай. Взете го джабите, докато чена в мана. Лъст, Джимо. Тук хилвам. С лъст не, с лъст не задържам. Всеки път. Не за мана, а с мана ефишен си гледам. Изпелвам те. Ето, не, имам прекалено много мана вече. То ченел е хик. Дето спевам отново. Че никой ще да бъде това. Само някой отиде да цъкне орба, като убиете това худо хекс. Тим, тим. Ясно. Топо. Орба е пуснат. Ще му наредим мана час. 2 до 5 секунди нямам такова, да знаеш. Просто ме гонят много жаби. Нямаме... Джимо, разнимай. Имаме 2 реза. Вижме къде съм умрял. Зад Митко. Зад... Да. Мите хилвай хората, просто хилвай хората, по-бързо. Ще му се бъднеш, бей. Да, още жаби такова. Леко. Да, аз пуснах куда. Ще само на точно го газвам. Тук нещо стана неправилно. Не, накрая беше по-грешка.
Вижте ги тия мобове, Skull, Синьо, е, те са такива нови. И толкова до Хексера, дето е бие по Джимо. Да, събирам ги просто. Те са от траш, които трябва да умрят. Хекстера. Как ме уби? Шоко ми вкара 400 000 през бъфа. Е, то падна дебъфа, падна дебъф. Бихме ходил Хекстера и то дави и такова. Това беше what the fuck. Това е 20-ката? Централис. Да, бе. Ай, стига, бе, брат. Може ли този скуч 4 пъти централис да ми се падни, бе? Айде, нищо супер. Правяме го. Това ни апгрейд на всички, нали? Е, да, но... Кажи ми един ключ. Може ли 4 пъти централис? Единственото, което беше малко страшно, беше третия лос. Там... Имахме, 15, да кажем... 20, 19, 20. Имахме... Там имахме още 30 секунди живот на последния лос. Но... Даже по-малко силно. Там проблема беше, че босса беше на 90%. А не, 5 пъти. Те ли два? Чакай, 18, 19, 20, 19, 20. Да, 5 пъти. Все трали се. Мисов излезе от тънжа. Я горе стоп първо. Но много внимавайте, значи Мисов мисля, че стоиш близо в боса и затова може би влизат в него. Може. Мисов. Аде. Аз един път, като се измислих на блитко, беше заради Quakeninga, измислих се напред, да, да ги ударя. Ако се местиш, трябва аз да... Аз искам ти да си взема Хелдстони обаче. А, so, добре, чакай тогава ще ходим. Просто е много... Мицо... Искам и да респект на един талант също. Не, само моден план. Не правим ли по 60 клавич пес на това бос, бе? 50 мисля, че 55 прави, какво е тези. А, той е хеви тук, хеви? Ще взимаш ли хелстон ти? Да, само да вас имуним вас. Ходи, ходи, аз ще се мъна. Аз ще се мъна. С Смит. Да, аз искам да тя взима. Да, да. Първо кажи, като си готов да се мъна. Ами, аз съм фоден, искам да бъде някакъв че. Много сигурно на този последния бос, че и оф хилваме и доста силно. И бандажираме. Бандажите на хевите веднага те са като това обърна нещата. Ако тук съм. Джимо Хелстон имаш ли? Не, ще си взема трябва да смъна с нощ. Ходи, ходи, с Митов смъж да докъщи смъгваме. Не ме смъвайте, ме смъвайте някой друг, защото нещо. Хеви? Съм така ума с Монти вече. Окей. Слово. Митя, кой ти даде коронката, бе? Не се отварял. Храна. Не, вчера беше. Хеви, върни се. Хеви, върни се. Митя, входи. Да. Джимо, слабвам те. Някой от тази група беше и там предишни пътвани, като хил беше. Да, аз. Така по-добре ли? А, май Джимо беше. Защото се по-мали с него си. Да, той хеф, нали, да стана и... А, да, изяхме Джимо. Така, като слопвам, аз мисля, че е по-добре, а не само бих друго пресъл. Ранат, трябва и ти да се... Хеви, той бод още не е стигнал първия път.
Нисо не стигнал до това. Не, аз се хардстанах на грешното място. Нали съм с някой друг, нали? Това ви казах. Да, съм готов. Аз се хардстанам. Отивай. Не, не трябва. Не ни трябва. Обаче е crazy pressure за хил. Да. Да, разбирам, то са и quaking и глупости. Да знаеш, че като сме Будвас мите, като сме Будвас не биеме никакви кодами. Будвас хиринга ми е крейзи. Защото мисля, че спава някакво е на Будвас. Да. Защото каза, че те кикнаха и аз тогава за това се притесних. Ей, дамата вече беше свършила. Ами дарма не знае дали мога да рековърнеш. Мисля, не знае колко си назад сеш. Отидох назад, но на Будвасте. От игра на един трейд, защото който е супер тъп, просто другия е по-тъп, май. Да. Че като бъбъл на цялото партия получава, готов ли се го чуеш? 8,5 каши от... Кое? Още долу. А, 1-2-3. Някой да ми даде един... Трябва ли някой да се моднаме? Мене, мене, мене. Някой има ли респект с кровна, защото съм ли? Аз имам. Дайте ми един респект. Но то трети нещо. Трети кансъл, да. А. Чайте, че нещо май лазва. Дайте ми секунд. Тия лозишки ми бяха много дълги и тук нещо не ми стъчва. Влизам ли? Да. Това ли са? Реперна ти надявам се? Имаме репери, дори да е. Ма, може 20 от предната храна. Този път мисля да пие и руна. Да, една руна е. И няма една и мъка. Ледната из... не ми дава скоро мисия. Влизам. Дайде. Какво да имам? Не, а утре може, имаме сами. Те ми две микица. Знам. Да. Мицов, това никога не ми трябва. Еми, имам го, не знам откъде го имам. Просто. Не ме питай откъде го имам, имам го. Не. С коя е? Готов съм, не лагвам. Само скролвай и let's go. От власт. Кролве, ready check, pull timer. Вече 21 ста ни чака. Той 20 ни обгоре, така че... Хефи? А, излезне ли се това? Хефи, признавам та човек. Колко бързо намери. Какво намери? Мечанар човек, втория бос. Как са сети? Много таймлокинги. Чекай, окей. Пускам pull timer, Митсов окей? Да. Тук не е ви раздел нещо с те. Не се приказваме просто. Някакви трансмогове проговорите, аз ти неща ги раздел. Не. Моля ви, ако изпускате PowerShot, защото не ги гледам много. Мицов, ти си на PowerShot, Гая само го спираш да не каства. Разбира се. Да. Аз съм ти пуснал и шраут, да можеш да учиш долу незабележим. Пак веднага ни издържал в комбат да влезе. Да. По-важно е. Демидж да има. Джимо, ти си на... синьо, да. Хепи след това. Топвам се. Абе, какво ставащо? Всичко е на мене. Защото той фърли по един шилт и тръгна надолу да бяга. Опа, пребах ти стена обаче, по една рецепта. Ти не говори триксна. Е, триксна бе.
Аз съм на скил, то умря. Пауършот има. Добре. Тъпата Wii Color са пак не се появява на жълто. Аз съм на другия компютър, там я се изключвам. Quakinga беше минал, май имаме възможност да минеме сега, да? Имаме 6 секунди. 5 секунди. Чакайте да мине 5 секунди. Го изчакаме, да, 3 секунди. Йок, давайте. Давай, само по-бавно, по-бавно, момиче. Давай. Давай. Айде, лекна. Мицов пак същото, Джимо, да. Аз съм първи. Ти си на тук насетне. Ти ме се пробвам да намеря Владо Моговете. Чим шот на мен, Владо? Добре трябва си, добре трябва си, добре си, добре си. Мицов на синьо next kick. Време. А, и му е на стън. Има пауър шот, да знаете. Бъдо, разбра. Танкваме всичко, няма честен ли си? Три, две, едно, гол. Това защо го казах? Кой защо си казвам? Не, можах да си целя копчето. Чимо ти си next cast. Има като си клоник след. Това минава вода. А, уета? Кулдауни, мулдауни? Ще го бейтна настрани аз, някъде. Три, две, едно, соп. Малко ме бута. Джимо, ти си. Това ще мине бъдно. Това е втория, който мина, малко е. Не, Джимо спря първия. В края просто спря. Не, аз имах кулдаун на първи. И това мина, спрях следващия. Ти коник спрях? Сега имам аз. Спя върна, Джимо. Да, съм рада. Има Quaking, внимавайте. Не, окей, за аз пих бе от това, защото беше малко. Това е, защото го мисля, че го клипна мите преди щитно да е такова. Може би съм ударил по-скоро стария. Кикон. Ебе тук едно по-красиво, като го закарам насам. Кикон. Бима. Ми бийте го, дайте. 5. Колко и... Не, няма. 2. 1. Unsavable. 2. Че коник спрей? Добре, знам ли? Не. Няма, няма смисъл. За 500. Джотовете е... Джотовете е въздух следващия. А, не, ще го ресетна се. 5. 4. 3. 2. 1. 2. Че коник спрей? Кефи, мей. Кефи. Хора. Вадо, рескаш, тримата продължаваме надолу.
Добре, човек, бях го миналото нещо. Как мога да направи демис, като съм минал вече оттам? Не знаеш, че ми ти че резкам втори път, така че ме няма. Мене задари съм. Съвсем малко, просто много се закъснях. Ага, да, окей, просто знам. Ебе, че трябва да резко бича. И тук, че това е по-тежък. Знам, знам, просто разбери, че ето, сега е бърстинг и то квейкинг и не мога да седна. Не, да, чакам, чакам, просто като не се... Давай, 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 като седна и давай. Убити черната змия първо, нали? Нещо бърнаха громите, ама то май взем, не правил папаки. Просто не съм го ударил до сега. Взех и другият тендър, Мицо ти си на него. А не, взех хефиша на него, а Мицо ти си гледа другия да не каства пауършата. Mm-hmm. Да, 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 с това и правя. Трябва два да умрат първи. Мицо ми мая. Чи, чи и след кул да. И аз те па. Добре, сега взем. Имам още два кулдана големи, така че не е страшно това да го правим, не се пресене за това. Просто имаше quaking и не знаех да няма да клипна, по-скоро се пресене. По-добре да го правиш това, отколкото да не го правиш. След сини убивате Хикс. Трябва да сменим стените, може би. Извинам. Така да не пускаме елемент. Не, не дей, не дей. Много по-сигурно ще бъде за следващия полумиш. Тук има един моб, който съм го ебал, не съм нищо не направил. Най-голямия бонус, мисъл, Джимо, който може би не знаеш, е, че аз не като паладин съм, имам Last Defender, който ме прави, че колко повече мога да има до мене, толкова по-здрав съм. И толкова повече да изправя. Diminishing character? Да, но, но в момента съм, сега в момента съм до тя нова, ще ти кажа, съм... Тем, минаха тия. Хай, че мишката ми се тъпна. Така, те в момента съм 15% само от това, 11% само от това. В момента, 4 мога, да. Така че, реално това се таква и до 50%. И реално, аз съм много здрав за, това, за, за рипинга, но това, което ми е трудно, е да събирам агро. Така че това е много голямо quality of life ми е да ми го таковаш. Не бързайте само да видим крокодилиска къде. Так му тръгна надолу. Кофти това. Так, кофти трябва да тръгнем, да. Не можем, не можем. В смисъл? Добре, не мога да го чакаме толкова много. Мислиш ли? Да. Мишата е супер много. Не, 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 стой, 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 не толкова. Ето тръгна обратно. Да, да. Тръгвам. Може би ще трябва да спи пот, не съм сигурен, че спея. Не, фиг. Аз ще спи пот на така или иначе, да е просто... Минаваш хеф, спокойно. Синя марка, Скъл и Хикс. И ще има още една, няма как. Добре. Аз съм на него. Ви спави се, защото тук... спави се просто. Кулдаун. Окей? Да, само, само да не... Обръщам посоката, отидете от страната ви. Изпявам се аз. Че идват мобове от тази страна. Пак завъртях малко. Мицо, ходи го дистракни у него, като дойде. Нищо може да не е сега веднага. Просто... Ма изклива само, като минаш по хремито. Може би ще чеем по един моб, не знам. Хелпстона. Дистракна ти, но внимай, мокшта. Да, вадвай само, вадвай само, виж къде съм. Дърпайте се над само да мине патрула, искам, за да е чисто. Чакайте, да. Вода да седнем да пие.
Чакайте го. Взимаме... Дясно, дясно отиваме. Три моба са. Взимаме ги. Синьо, да, Хикс и... Ти спълнах се. Аз те изпълнах. Добре. Изпълнах се. Знаеш, имам хейдшот. Да. Добре, портваш. Това са 40%. Вода пак ще взима 5 моба. А, сигурно с елементал всичко. Да, добре, само че не ги поведа. Мичел, дистракни мобове, ако може. Вода, обърнах мобове. Пак аз те... Виж само, към вас съм, към вас съм. Живо мъжен. Изпълвам се. Чакай ти, то съм убива. Да. Джимо, елементала ще го сложиш върху тройката в центъра, която е. Добре. И вие може също се ориентирате малко по-натам. Трябва да се начинувам, да знаеш. Добре. Бият ме тук някакви мобове обаче. Трипсвам ти ги, трипсвам ти ги, трипсвам. Махам ги от него, махам. Ланшотнаха го. Ланшотнаха го, елементала. Добре. 5 минута е кулдаун съм. Аз ти бах. Кажи ми като падне 5 минути, искам да знам, чули? А той гривата като падна от тебе, нали? Да. Но съм още 30% заради Last Defender. Добре. Аз пак избих мини-код. Ах, че аз искам бих интеропта. Сега малко ще бъбълвам сигурно. Не. А, само ако ти кажа. Само питай ме. Имам глобал, нали знаеш? Да. Вече ми пада митигейшн вод, но нямам митигейшн. Не, имам... Мити, я го ударим, че го спрях. Много хилинг от мен. Така сте диспелнах, това беше мит. Добре, диспелнах се. Не, трябва да бъде диспелнах, заради рипи. Не би бъбло, чули? Добре, паза. Много ти. Диспелнах се. После елементала е слаб срещу такива мобове. Да. Просто може би бяха много по-чени. Не мога хилна. Хилна. Не пълвайте боса, вярвайте, не пълвайте боса. Нямам риба за да сложа. Okay, имам прекалено малко риби за това ползвам стара. Съжалявам. Гол, гол. 3, 2, 1, гол. Пред боса ходим наляво. Да не взимам нимбуса, нали? Не дай. Има точно интерапти го направим. Наляво. Аз съм първи. Джим, аз пак. Митсов, next. Лапков ти го закарах, босо, ме, сори. Дайте ми време. Но 2 секунди трикс. Триксам. Зай ги. Ти спрани хефи, ако можеш. Не мога поне това. Внимайте с боса, дясно е. Джимам под тебе. Внимайте. Да не мине през средата. През средата е точно през вас. Трябва да го пивате малко повече. Спелвам се. Next е Митсов. Нямам трикс. Скарай ги само от това. Аз ще бутна първи. Гледайте само бос. Факт. Фир. Излезте. Хеви не, имаме шагро. Ама ти го взех. Аз това много ме дразни, че не виждам от коя змея няма. Боса, внимайте, излиза боса. Не е актив още, не го взимай, може да убием змея. Не, той винаги е, мисля, той не е актив. Не е въпрос на пул, блайнд. Блайнд. На Джимо. Блайнд. Аз ще стъмна тук, който е. И ти можеш да го изкараш? Да. Можеш. Блайнд.
Джимо към нас е. Бягай, Джимо, бягай. О, къде отидох там? О, това топ пуш беше супер. Байнт. Игнор змиите, бийте боса. Боса замисва. Да, няма как. Бия боса, бия боса, не могат. Боса на 50 кача. Дайте ми само да седна да пия, защото това плуе много страшно от камара. Готов съм, можеш да плувате. Джимо, другите са навътре, аз съм на... Ребърни за Мицов. Мицов не е скала. Изкарвам ги насам, за да е по-чил. Задния не съм го ударил много. Аз съм пари Мицов. Ние на кои бяхме? На Немарк, на скъл. Скъл. Ага. Здрасти. Дръжте ги фаворесен се, ако можеш, ако не ти трябва да ги можеш още. Аз къде да ги изкарам малко. Съм аз. Точкай. Някакво навън къде. Тук е шит заради това. Дима, дай пръщна на скъл, ако можеш. Аз го интерпна. Да. Аз взема съм аз за това. Държате, имаш и барк. Добре. Чил. Не много дропна за това. Кайтвам. Кайтвам. Колкото мога. Защо моба беше имун, what the fuck? Тоя шок ще мина, май. Мина, да. Аааа! Човек. И тук е 50k HPS на No Dog Fight, като на реално е. Не, че не ми е яко, ама... Много трудно. Добре, запазил съм си един хелдстоун за тази група, за този бос. По-скоро за групата. Но, не знам, може и за боса. Чакайте. Идеално. Може да ходите направо, бията по долния му. Искал да излиш комата. Аз съм спид потнал. Падат някакви метеорити. Днес ще бия гръл на тази група и дим за боса. Това сръвно обаче те легай с мен. Само ровън човек нищо ми да. Нищо, добре сме. Това ще тригане на рипинг елемента върху уния тримата. Как ми го интерепна преди ме? Искам да бия и нервете съм омът тук малко. Има ли сте? Елемента не ще ги взе. Ами Джимо, хилни малко, хилни, ако можеш. Сила. Искам да бия... Сакна смит супаз. Искам да правя демидж, да знаете. Ще поемаш повече демидж така малко. Ако и можеш да остане. Те са скъл и синьо и хикс. Хилвам ви по-малко, ама толкова. Много добре, че не набих и навей тук. Greedy as you can get. На 0% мана съм от 2 часа. То с мана всеки може, нали знаеш? Добре. Това е. Да убием ли този бос, това е ме. Фокус всички, гледайте позициите, не влизайте на обвоса. 3, 2, 1, гол. Пласт. Даваш ли те?
Аз го фащам ще. Хиф. Босът, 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 босът. Джиба, ще го вземеш ли? Сега. Де се смеем? Дави. Не, не, не. Пускам клок, иди. Дави, влези навътре, Джим. Влези навътре. Мите не пие хелстон. Спавърни ме, спавърни мен. Спавърни, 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 спавърни. За два съм. Ако трябва, мръзни се. За кръв. Мръзни се, мръзни се. Не ли го да? Не, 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 на мен говори. Тук бе рейч. Едно тако дам съм аз. Добре. Хефи мота смени, вече нямам стак. Не, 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 изчакай, изчакай. Взимай този тук бе сега. Виждаш ли го? Да, взей го, взей го. А. Джимо, взимаш го и тоя. Чули? Добре. Дай смееме се сега. Излез, влезни вътре ти. Хилвам се уш. Аз... топ. Добре хора, малко мана не остава. 10% биваме го, биваме. Хайде да го вземам, сега ли никога? Само фокус вържите неща. Имам глас, той е хефи. Я остълнах. Дърпляй се леко. Бе, рага тука. Браве, машин. Браво, браво, браво. Толкова добре сме говорили в това. Другото мисля, че е най-добра комбинацията, когато вижте, аз комуникирам с Хефи, двама по двама се комуникираме. Yeah. А не един да казва на всеки тип, не той ти вари там, ти втория там, третия. Да, да. Мен ми е много трудно да ви следя как да даде, защото много сложно да обясня кой на кой, защото вие не знаете да, кой да, точно да. Къде. По-добре е двама по двама да се разбираме. Чакай, това беше менли края за сега. Хефи, next kick. Митчев next. Браво. Джимо, е на тия, е тия най-добре да си тип принципа, знаеш, които са... Знаеш се, като има кръгчета и няма как палетка да сме. Хефи next. Той аз имам голям рейндж, че... Аз нали имам повече от меле, нормално меле и... Вода написи тук, може би малко с мана. Да. Домахнете си от мене. И аз ще ако имате футбол. Аз ще тръгвам направо. Давай, давай. Аз съм вече там между другото. Да, имаме доста време. Тук има една група, дето машини пребе. Виша, е тая мите. Виша, да, скъл. Полна аз ако искам. Скъл. Ами ако можеш да я пълниш и да я закараш към митко... То... Не, съм си нещо само сигурност. Просто защото трябваше да вече да купи окей. Точно това трябва. Искате загара ли го? Да, да, може съм го стал даже. И ние сме. Чакам във вас. Ние сме готови. Бием ли ги? Да, давай. Да, ще бием. Чакайте само. Момент. Искам да ги стегнем малко назад. На входа на устата искам да сме. Пусна елемента. Да, пусни ще. Да, на само сам. То преди път умря инстант, ма или издържали? Не умря инстант, ама топът съм по-подготвен, че ще умре толкова. Пусни. Има кръгчета, имайте. Тук на нас дефендъра ми е 70%, което значи, че той е капнат на 50%. Ще сакне елемента, ме е така за... Как, аз само въртя бъфове, даже не бия. А, даде ми бъфове. Да, 150к, Мицов, но да, аз демидж не правя, нали? Да, да. Е, преди път беше 300к тука. Аз уръвен, уръвен ти е. Значи като почна да го хилвам от 100% на спам хил го задържам. Има и за елемента го говоря. Да, да, разбрах. Ама аз го бях изсакал, не знаеш. А, да, може би заради сака го задържам. Те трябва мобчета с проблемите, дето не са към реди. Докъде стигнахме? Да сакваме елемента. А, аз не може да го сакваме между другото. Защото ако аз тръгвам да таквам, ситуацията става по-сложна, по-страшна. Нямаме такова още, нали? Има 10 секунди до Quaking. Да. Чакайте го, чакайте го, чакайте, да. Чакайте го, чакайте. Бре. Имаме време, 9 минути. Играем го с Сефи, имаме 10 минути, хора. Нека преден път, и преден път махнем.
Да, на Earthquake. Къде? Още не е минал. Ага, готов. Давай, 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 тръгвай. Чакай, че се назад, чакай, че се назад. Чакай малко. Давай, давай, давай. О, аз не знам, че ще спя да стигна. Ще успя, ще стигна. Аз спях. Интерп на левия. Точно ми е другия. Сак, не имам сак. Окей, добре. Хефи Некст, Хефи Некст. Нито един не е минал. Аз ще мина. Джимо и аз. Аз съм. Мога да фана следващия. Не, не, аз съм, аз съм. Ти си Некст. Хефи след тебе. Хефи сега сте. Аз съм след Хефи. Все още съм аз. Че им пълни другия сега, няма смисъл да... Добре, Джимо, ти си на този. Убивай ми го, не го интерпрати. Добре. И сега Джимо пълни другия. Това ще мина, всъщност след... Фак, пребах. Ох, добре. Няма, нищо има. Хефи. Аз. Мицов. Е. И нюквайте примерно скъл всички, за да е по-сейф. Джимо. Взема скъл аз. Не, не, на който първи, който първи. Това минава. Така след. Чакай, то на Мицов ли беше? Не знам, не го видях. Просто той беше нищо, който можеш да умре от него. Беше на мен реално. Абе, да изсъкна ли елементова преди малко? Какъв е кулдаун на това? Две минути. Напи се, Бадо. Джимо Хилби. Ами готови сме, да. Три, две, едно, го. Имам комбатес. Бъвнах скролове. Къде е елементът? Къде е това на го вишмичък? Ето го в дясното, в дясното. А, пък мислиш като то. Окей, чисто е. Гледайте тия светкавици са много страшно очевидно. Ланшотва, да. Нали ти си взял плек дълго? Да. Няма да ме отдави. Имаш 4 стака? Да. Нищо да долу бъл умре. Тик. Да, аз ники бъфа ни ровен, че. Направо се обърка цяпнаджа. Аз ще му търся следващия Witch Doctor. Хефи Некст на синьо. Добре, Джимо ще натиснеш, нали? Да. Той ти е зеленто. Бандажирам. Убирам жабки. Да. Това диспелнах се и почвам да хилам яс. Колко ми прави? А, редисно. Не, като не си лесни и не. Добре, фокусът този път много по-добре другия. Да, Гардиана трябва да умре, той е единственото, което може да ни лайф. Днес сме по-напред с лъста от предишния път. Ай, това искам. Жабите само обаче. Джимо, Witch Doctor го гледаш ти, като се спалне. А той се спава. Синьо е. Имам жаба, имам жаба. Ите. Диспелната му. Момент, опитам се. 5 минути кога дана съм, за да чисто. Четете стак, все пак не искам да бъдете. Тук не е само да не цъкне торбче. Сядам да ченувам под, знаеш. Не те виждам къде си. А, добре. Точно жабата към мене. Станал съм, станал съм. Изпълнах се, аз... Те даже умря. Найс, ченувам. Давам лъс малко. Ми, дай сега... Дай го да. Е като... Все тази, дай го. Дай го да. Трябва начинение вече кога е. Да, дай го просто. За да е по-бързо и по-клин. Къде е? Къде е? Вземете, че още е страшно. Не виждам... Дропнете. Ох, факин хил. Джима, малко съм ялата. Виж да утро отзае. Аз бия жабите, тук пазя Накс.
Впрочем, не съм спил посъл трите тогава. Хексна. Браво. Е, стъна една. Само е пазете от джабите. Да би пазят, аз там виждам се сам до тебе даже. Не съм се махнал. Само джабите паза. Лей на хвала. Каст. Диспел, диспел. Че го стъна. Браво. Нямам за тях. Само умирайте преди да получим бъв. Отивам, отивам. Не съм. Идва, иде от вратата. Тук бихме ли важните глоби? А, да. Човек, смятай, тия ми взимат кръв през 20% редакшен. Е, ти си на 11 стака, демич инкриз. Ебре, това е 240% демич тейка. Ама това е само от един удар, другите фейс. Изи. Ми стръпна крака. 405 ринг ми падна. Но Уейкър е с 21. Не можеш ли да е фрихолд? Или Аталазар. Или Аталазар. Да, или Тодагор. Тодагор мисля, че вече го имам един път 20. 21 е това. А, в този 20 не знае. Ами, не искам... Нямаме много избор. Не, имаме доста избор. Не, защото и утре може да играем, но искам да ви кажа, че имаме все пак спокойно може да направим и 18 касетрали, ако искате. Е, да, ма, според мен е... Не, не, сериозен ли си? Просто хората най-вероятно утре ще се раз... ...битор с тази група. А, ако искате, това е много интересно, няма лошо. Но, реалистично погледнато, да кажем. Аз утре съм свободен, обаче съм от раната на работа, така че... Реалистично погледнато, ако сте... Аз нямам нищо против сега го правим, ако искате, просто трябва да сте съгласите, че майбърт няма оставя. Мисъл. Просто е доста... Аз предпочитам да пропусна. Добре. Само казвам, той е за вас. Не? Защото ние имаме време за още един ключ. По принцип Митко няма, но днес е... Спешъл дей. Гледам. Хефи, ако... Ако искате някой друг ключ тогава. Ако е просто заради ключа, че не го искаш. Хеви, ти сега ли го искаш? При мен не е заради ключа. А. Просто трябва да ставам рано утре стримка за това. Че си тренявам, игре. А, искаш сега ли Хеви? А, т.е. чакай, Джимо ти не може сега, така ли? Да. Не, Джимо трябва да става, обаче не може да намерим пети спорта. Пети? За 20 единица, нали? Ние, защото влизаме редовно на 20 единица и сега иди пълно. Да. Е, ако уикаме 20 единица, ще намерим човек. Е, ще намерим човек сигурно, но... То не сеща, че... Добре, може да отидем и на някои от по-низките ключове, да го дигнем за утре. Аз съм окей. Димо трябва да става, но може да намерим вече за ниските ключове рано, ако искате, няма лошо. Както искате, играли ви са Мицов Хефи? Да, да, да. Хефи, на тебе още един ключ. Как си? Тясно да ви кажа, ми се хвала почина малко. Добре. Окей, рип. Сте правиме Алат Експедиции. Аз ги направих вече. Верно? Да. Но ми трябва да се чрез Демон Хантера.
Мерси за лекаха си. Здравейте, да, GG. Айде, мерси много и утре, ако играете нещо, аз сигурно ще съм онлайн при вечер. Добре, ами и стонат. Гледай Discord, това ще разберем, че утре май сме много. Утре мисля, че е нито ще, нали? Да. Значи утре сигурно сме в полуна. Добре, благодаря много за реновете. Айде, лека. Да, мерси. Доста доволно, между това. Аз като трябва да съм честен, малко се радвам, че спираме. Що? Просто се уморих. Умори се. Какво правите, бичес? Направихме 20 касетрали с Money in Time. Направихме 19. И направихме по-бързо от 19. Да. Което е най-интересното. Браво. Сега какво ще лягате ли? Ами по принцип имаме време за още един ключ. Аз обаче имам времето да колкото си искаме да играем, но да. Но все пак някой от нас е на работа от това. Той аз съм на работа. Да, бе, ти почваш в 12 часа. Друго. Ако искате един или на мен ми трябва и на Demon Hunter. Ако искате мога да буснем дъхато на плата, да. Ако искате можем някой от ниските също сега да го дигнем за утре. Аз мога да си, какво да кажете, аз съм на ваше разположение. О, бъгъл, са, пак на хилър, ще ми е 20-ка, се трябва ли се въртле? По това ще ми седи. О, аз между другото играх днеска много добре. Actually, да, мисъл... Дори не мисля, не искам да те тробвам, дори просто защото да знаеш, че наистина беше добре, да беше. Каквото си го правим, го правиш пак. Мити, имаш чувството, че не си с него, с Асайнто, не? Човек, да. Аз трябва да казвам, нито бахте ме, what the fuck. Иначе е такова, иначе доста добре беше, да. Мисля, не мога да се плача по никакъв начин. Аз по някакъв процент се чувствам, че играх окей. Един път ме убиха, което... Един път те ланшотнаха там и ните мобове. Да бе, ма там мисля, че просто се опитвах да марквам мобове, да обясняваме какво ще правим. Ти кажеш, че презъркаш мана, стъгва си към, ще тръгна да кайфам. Те просто ме ланшотнаха. Искам да видя какво ще е, но... Може да имаме на логовете са. И на логовете, да. И на клипа може да го имаме. Спирам да логвам. Аз спирам да стримвам. Добре,